Довиждане, мой роден буркан. Тук е моето подобно царство, царство още господарство, на метал и корона, заставам аз на трона. Вие сте октопода и красивата русалка, малките игри жирачета, елепки за таберки. Това в морската стихия изпадне някаква беда, лозунак си равина се вършат чудеса. Щом ти тази случай на морето, с надолу си планети. Попълни ти с клас, има смелост и голас. Никола Димка.
помислите какво да сторя. Поне казва да не плаче, че радиото е оначе. Радиото пратете, пути го водата, да къде така толедата вода. Rece radyo kapitano, na tytuło okeanu Starakot.
дом и родина, от тях всички ритки се пази, но се има тук водорасли. Водорасли, водорасли, как морето се полаши, наталите въстери, и сто ви казват водорасли, защото вода се рази, се ви казват водорасли.
като нето тръгна, трябва да се търтава и ти след тях като тръгна в хладната вода. Ние сме малки морски мишки, легнали сме в морето си. Работа голяма сме захванали, тръгваме, че време няма. Идвате работата, но каква? Почистваме морето. Да бъдат чисти и сини като небето. Мили хора и вие морски обитатели, пазете морето, то е много красиво, само когато е живо.
всички истини и чудеса. Ciao.